е стаята ни, Диляра? Да. Ела да видим. Ето и цялото. Кой номер е тук? Кой 11? Ето тук е Мелка е стаята, тъдишичката. Ето виж, има букви да чете. А тук има шаршафи и цялата. И тук има също и да... Ади хош Гелдин. И тук има и цяло. А? Добре. Алате. Ето, там туалетната можете ли да видите? Ще видим, Ади, ела. Ето, тук е моя страна, ето е моята страна. Ето тук ще слагам аз дрехите. И ето го моето... Какво? Ето го моето легло, а това е на майка ми и на баща ми. Имат си телевизор. Ходилник на град, А? И виж каква е кружката. Мама, виж. Да, виждам. Виж, бе! Мама, Видях, наистина! видях.